Киното. Чудото на 20 век. В тази ролка има около 300 метра или 10 минути движещи се картини. Кинопрегледите на социалистическа България, това са 1800 такива ролки или 500 км движеща се лента. Новините от миналото. Първа узна Веста София. След импровизираните сутрешни манифестации, цяла София се стече в ранните следобедни часове на всенародния митинг пред съветската легация. Те идат развели знамена и издигнали плакати с демократични антифашистски лозунги. В тези паметни септемврийски дни се роди и нашата кинохроника, която запечата възторга от свободата, радостта от победата. Вдъхновявани от героичната борба за изграждане на социализма, ние, работниците от кинохрониката, ще напрягаме всички свои творчески сили за всестранното, дълбоко и художествено отразяване на нашия все по-хубав живот. В кинохрониката постъпих на 4 април 1946 година. На 20 години и 2 седмици. Точно. И се юрнах вече в производството веднага. Тогава се работиха предимно кинохроники. Кинопрегледи се казваха тогава. Събитията бяха доста еднообразни. Разравяха се партизански такива гробове, за да ги слагат вече по родните им места, да ги разпращат, да им правят паметници. В Брацигово стана тържествено отпълнуване годишнината от априлското въстание, както и погребение костите на загиналите народни партизани. На път към братската могила. Кръка ми стъпа в киното 1949 година. Като най-обикновен ученик-монтажист. И аз заварих в киното, бих казал, една галерия от първопроходци. От тия, които правяха и са правили, ако щете, преди 9 септември, първите стъпки на българското кино. Филмовите работници от българско дело, тия, които неуморно отразяват на екрана възхода на нашия народ. Аз постъпих в кинематографията 50-та година. По това време прегледа се правеше главно от редактори, нямаше режисьори. Милен Гетов и Румен Григоров беха тарторите. Ние бехме монтажисти. По-късно аз от монтажист се прехвърлих като асистент-режисьор. И така 10 години до 60-та година. Към 60-та година станах режисьор. И от тогава до 86-та и 7-та година си бех режисьор и правих прегледи. Това са близо 38-40 години. Драги зрители, позволете ни по случай юбилейния преглед номер 400 да ви разкажем как правим нашия седмичен кинопреглед. Ето нашата студия. Тук работи редакторската колегия, която разработва тематичните планове на прегледа и обектите за заснемане. Главният редактор одобрява проектите и нарежда заснемането им. Операторският отдел. Нареждането е получено. То трябва незабавно да бъде изпълнено. Аз в кинохрониката работя
от 1953 година. Преди това бех в киноучилището, което беше 6 семестъра. И след това, без сътресения, преминах в кинохрониката на работа. Назначиха ме най-напред за помощник оператор. Ето накрая и няколко репортажи на нашите млади творчески кадри. Учениците, завършили курса за кино и фототехника при българската кинематография, снеха в държавната бакърена фабрика изливането на медния лист, с който производствения план се надвишава с 20%. В 9-септемврийското съревнование е поставена задача за подобряване бита на работниците. Столът на предприятието е образцов. От 1956 година съм на работа в документалното кино. 36-7 години. Доволен съм това от документалното кино, изобщо от професията си, че ми е дала възможност и киното ми е дало, документалното ми е дала възможност да опозная България. Цели 37 години съм пътувал без нея и не само България, ми да пообиколя доста държави. Под горещото слънце на Танзания и в суровата зима на Коми всяка седмица, зиме и летев, делник и празник, винаги когато събитията налагат това, десетките оператори на кинохрониката са на своя пост. И ето започва дългия път на заснетия материал. От тъмната стаичка, където се разрежда заснетата филмова лента, той отива в лабораторията. Тук филмът се промива и копира. В монтажния отдел кинопрегледа получава окончателната си физиономия. Тук жестоката ножица в името на качеството изхвърля немалко заснети картини. И с тея навивачки, километри на ден въртиме. По-късно, ето тук гледам, има една навивачка електрическа, то е песен. Слоеш лентата, натиснеш копчето, тя се пренавие. А ние така, даже и мовиоли нямахме, първоначално всъщност нямахме мовиоли. На една передвижка, той е една малко прожекционно апаратче, върху едно парцалче, едно платно на стената, се прожектираше и гледаме да си запомняме кадрите. И след това на масата въртиш този кадър, нали, отделяме, за да стане вече монтажната връзка. Само спомен е вече някогашната първобитна техника. Трудни бяха първите стъпки. Днес народната власт създаде прекрасни условия за работа и творчество. В конгресната зала на партийния дом се състоя вълнуваща среща между ръководителите на партията и дейци на културата. Нашата партия високо цени и уважава интелигенцията и нейния труд, заяви в своята реч другарят Митко Григоров. Щом приготвим преглед, нали, преди да се озвучава, идваше комисия някаква. В нея си спомням Елена Гаврилова, Митко Григоров и други там някои. Все членове на ЦК, които идваха да видят и да чуят текст. 25-ти свободен 1 май. Червените знамена се носят от тези, които преди 25 години преминаха в първомайските редици на раменете на своите бащи. Тогава имаше само неугасим революционен патос и дръзки мечти, но имаше и една десница, челичена и нежна, която извела народа до победния път, смело сочеше в бъдещето партията на българските комунисти. Ами обикновено започваше с най-важното политическо събитие, което е през седмицата. И всичко останало, което представлява някакъв интерес за обществото, да речем. Никога не сме се лишавали и от културни моменти.
Слушате тарантела от Сарасате. Клише не е имало. Да работиме по шаблон. Това. Просто имаше отбелязани обекти, които са по-интересни обекти. Да кажем, ако ето, тук снимали сме ние, цял преглед сме подготвили, обаче недейно, примерно, идва Гагарин. Гагарин идва в България тогава. Той измества всичко. Тържествено бучи мотора. Настава дълго чакан час. Човек-звезда кръжи в простора. Гагарин слиза между нас. Добре дошъл на родна земя. Сърдечни целувки и прегръдки от партията и народа. Слава на звездочелия герой! Ще минат дни, безброй години, ще минат цели векове, а слънчевата ни родина ще помни тези часове. Когато беше Гагарин тук в България, това беше, доколкото се спомням, 24 май манифестация и той беше на трибуната на мавзолея. Обаче Тодор Живков беше така от дясната страна, Вълко Червенков от лявата страна. Оператора, който снимаше, се казва Бърхо Лазаров, сложил камерата от лявата страна, така че на преден план излиза Вълко Червенков. Значи на втори план е Тодор Живков. Сега не стига това, че Вълко Червенков е по-висок и по-грамаден мъж и той се просто натрапа в кадъра, разбирате. И зато и нещо се скараха на оператора. Некакъв кадър беше останал Вълко Червенков, а по това време той вече беше на втора позиция в партията и се дразнаха следващите управници и ни пратиха да го изрежеме по стената, но ставаше много трудно, защото той е в кадъра, в който има и други личности, които трябва да се покажат. Строгият съд на художествения съвет. Често критикува, по-рядко хвали. Копиран в 25 екземпляра, готовият вече седмичен преглед се изпраща последователно из всички краища на нашата родина, за да бъде представен на вас, драги зрители. 17 години кинохрониката неуморно показва ярките белези на социалистическото ни развитие. И често пъти някой от много употреба, някои изрази ги девалвираме, обезмислят. Да вземем един пример с Христо Касабов. Касапчето наистина загина просто на поста си като кинематографист. Той почина при едни трагични снимки на Марица Изток. Срути са там една площадка от инвентарни платна. Загинаха 3 души от строителите на Марица Изток. Загина и той е мой колега. След това в продължение на много дълго време, всяко отиване, аз там правех филм в Растеж на Марица Изток, всяко отиване на наш екип на Марица Изток, гледаха ни, как да ви кажа, с някакво презрение, с някаква едва ли не омраза заради тяхните колеги. Защото вината беше в нас. Ние измислихме снимките на тая площадката. В тези снимки от нашето ежедневие
идните поколения ще открият величието на времето, в което са живели и творили техните майки и бащи. В София колектив научни работници разработи и построи първия опитен телевизионен център у нас. Техникът Минков зарежда прожекционната машина. Професор Иванов насочва телевизионната камера. Телевизорът на гражданина Димитров приема предаването на опитния телевизионен център. Беше и период, когато телевизията, която се създаваше, те още нямаха новини, нямаха кинопред по света и у нас, нали? И всяка събота чакаха да излезе нашия кинопреглед и го пускаха. Преди да излезе на екраните, го пускаха те. Още една крупна придобивка на социалистическата ни култура. Пред прага на новата 1960 година в София бе тържествено открита първата у нас радиорелейна и телевизионна станция. Членът на Политбюро на партията и заместник-председател на Министерския съвет, другарят Вълко Червенков, приветства строителите и монтажниците и обяви встъпилата вече в строй станция за открита. Да ни е честита родната телевизия. Значи, спомням се, че снимах откриването на кулата, телевизионната кула. Аз съм снимал преди това строежа на кулата. И си спомням, че Вълко Червенков тогава преряза лента и от тогава фактически официално съществува Българската национална телевизия. При нас, когато дойде телевизията, изцело я обслужвахме повечето случаи, изцело я обслужвахме ние и с камери, и с кадри, и с работа, и с всичко. Голяма част от нашите инженери, техници и телевизионни програмни работници специализираха в Съветския съюз. Аз съм снимал за телевизията маса обекти, когато започна първите си стъпки. Не даваха никакви възнаграждения допълнително. Въпреки това работехме, защото виждахме, че телевизията е нещо ново, нещо, което подлежи на развитие. Естествено е за това първо предаване след откриването на станцията, телевизионните оператори да заснемат най-малките, най-жизнерадостните граждани на републиката. Редовно на няколко години се провеждаха международни конгреси на кинохрониките в целия свят. В това число и на Патего Мелон, и на Фокс, и на абсолютно всички кинохроники, които все още съществуваха, все още битуваха и се опитваха по някакъв начин все още да се борят срещу телевизията, която настъпваше. За първи път в историята на третия свят на алжирска земя се състоя международния симпозиум на седмичните кинопрегледи. Министърът на информацията Мохамед Бен Яхия приветства делегатите от Европа и Африка, представители на 500 милиона кинозрители. Този симпозиум разширява кръга на асоциацията на седмичните кинопрегледи и открива нови перспективи пред нея. Ние се срещаме с вас всеки ден в стотици и стотици киносалони на страната и се познаваме добре. Всъщност, приятели, този седмичен кинопреглед би следвало да носи пореден номер 1500. От онзи номер първи, излязъл през бурните септемврийски дни на 1944 година, са изминали 1500 седмици. Вие сигурно помните нашия първи кинопреглед. Впрочем, той е незабравим като времето, което го роди. А вие сте негов връстник и също като него сте свидетел на епохата, която той седмица след седмица отразява на екрана. Но ти, млади човече, ти сигурно си видял нашия кинопреглед, когато е носил номер 1300. От сърце ти желаем да достигнеш до 6000-ния. Как ще изглежда той, това ние не знаем, но ти завиждаме, че ще го видиш. Как ще се осмислят този кинолетопис? Това е отделен въпрос.
Аз съм сигурен, че от него различни сили ще се опитват, кой повече, кой по-малко, да трупат дивиденти. В това число, ако щете, и политически. И отляво, и отдясно. Но това си е летопис все пак на нашата страна, на България. Кинопрегледа според мен беше едно произведение на изкуството, актуално за времето си и много хубаво според мен. Не само защото съм работил там, аз съм слушал отзиви на много хора. За мен документалното кино е много по-ценно, отколкото всичко друго, защото то е част от времето, в което живеем и остава във времето за в бъдеще. То е, как да кажа, една изповед на живота на хората. Трудни години, но славни. Славни години, обичаме си ги. И не съжаляваме. Ще минат години, докато отново ни видите, тъй като нашия дълг е да показваме не себе си, а света, в който живеем. Тогава вие ще бъдете други. И нашата страна ще бъде друга. И онова, което ще покажем, коренно ще се отличава от действителността, която видяхте днес, защото животът ни неудържимо върви напред към комунизма и с него всички ние. Шестхилядният кинопреглед би трябвало да излезе на екран през 2061 година в петък, последната седмица на март. Но в началото на 80-те години на 20 век и в България, както навсякъде по света, кинопрегледите губят отчаяната битка с телевизията и се